Замърсяването на водите, закъпане в зоната на централния плаж крие риск за здравето на туристите. Взетите проби са показали наличието на ешерихия коли и чревни ентерококи. Рискът е такъв, че при по-високите стойности на тези микробиологични организми, при слаби организми, при деца, при по-голямо концентрация, която да се погълне през уста, може да се предизвикат стомашно-чревни разстройства. Централният плаж на Лозенец днес беше почти празен, но не заради забраната, а заради лошото време. Повечето от туристите не бяха уведомени, че не трябва да се влиза във водата, въпреки че спасителите твърдят обратното. Имате ли някъде табела, която да казва на туристите, защото ви няма как на всеки един да отидете и да му кажете? За тая табела, каква табела трябва да има всъщност? Че е забранено къпането. Ами, това трябва да се обърне към други хора, може би към... Не знам. Не съм разбрала, че не трябва да се влиза в водата. Тук ли не трябва да се влиза в водата? Така ли? Кога сте го съобщили това нещо? Сигурно няма да се къпеме при положение, че има някакъв проблем, но не сме наясно точно с какъв е проблема. Най-вероятно става въпрос за фекално замърсяване. Капацитетът на легловата база на Лозенец е в пъти по-голям от този на пречиствателната станция. Непълно възможно е проблема да е такъв. Просто пак казвам, не съм видяла в детайли заповедта, затова не мога да коментирам. Пречиствателната ни станция се нуждае от разширение. От години наред това е един наболял проблем за Лозенец, така че се надявам да е дошъл повода за незабавното проектиране на ново съоръжение. В понеделник ще стане ясно дали ще бъде отменена заповедта. Тогава ще излязат резултатите от новите проби.